Здравейте и добре дошли в канала. Днес ще ви споделя 3 неща, които научих за себе си от досегашните ми опити да отслабна. Това са 3 неща, които докато опитвах да отслабна, изобщо забелязах, че правя и че те ми вредят. Първото нещо, което научих е, че сутрин съм неадекватна. Изобщо не ми се занимава с това да си правя закуска. Търся нещо набързо да хапна, което в редките случаи, когато изобщо ям сутрин, е филия намазана с нещо и кашкавал и шунка. Забелязала съм, че този мой навик ми вреди по 2 начина. Първо, често изкарвам до обяд само на кафета. Ще си кажете супер фастинг ала-бала? Не. Защото организма ми се опитва от 12 часа нататък, докато си легна вечерта, да навакса това, че не съм закусвала и постоянно търся нещо за ядене. Ако случайно съм хапнала филии с изброените по-горе съставки, положението не е много по-различно. Да, чувствам се заситена, но само след 2 часа отново съм гладна. Следователно, това, което открих за себе си е, че ми трябват бързи, лесни за приготвяне, по възможност от вечерта закуски, а за да отговарят на концепцията за хранителни закуски, трябва да съдържат протеин и фибри. Така че първата грешка, която се опитвам да поправя всеки ден, е да имам готова закуска или лесна за приготвяне, която съдържа много протеин и фибри и ме засища за дълго. Без бързи решения, като банички, филии или глад. Следващия ми лош навик, който открих, че правя и трябва да бъде спрян, е това, че когато през деня съм гладна, но няма нищо за хапване, отивам до хладилника, отварям го, взимам нещо набързо, колкото да хапна, затварям го и след малко повтаряме упражнението и така цял ден. Това води до поемането на безсмислени калории. Защо безсмислени? Защото реално те не ме нахранват, аз не се чувствам нахранена, но продължавам да тъпча разни неща. И следователно за целия ден съм поела калории, които не са ми били необходими. Така че отговорът на този ми проблем беше винаги да имам готова храна или поне лесна за приготвяне, която само да трябва да стопля. А ето и решението, което работи за мен. В неделя отделям по час-2 да си направя план за седмицата какво ще ядем. Избирам 5 закуски, 5 обяда и 5 вечери. Всъщност обядите обикновено са по-малко, но за това след малко. Като също така, правейки този план, мога да определя и горе-долу колко калории ще ми е всяко ядене и да си вляза в калориите за деня. Отделяйки 2 часа през уикенда, решавам няколко проблема едновременно. Първият и най-важен проблем, който решавам, е отговор на омразния ми въпрос: какво ще вечеряме. Също така по темата с обяда, обикновено гледам обяда да е един и същ за 2 дни, примерно понеделник и вторник обяда е един и същ, сряда и четвъртък също така си спестявам малко готвене. Бонус на правенето на седмичното меню е, че си спестявам и малко пари. Пазарувам 2 пъти в седмицата по списък и така не правя излишни харчове и не се чуда в магазина какво да си взема. Ако искате да научите как точно измислям менюто за седмицата и кои са важните компоненти в него, ударете един лайк на видеото. Следващият ми лош навик е свързан с пиенето на вода. На някой може да им звучи странно, но аз съм от хората, които буквално трябва да се карат и да си напомнят да пият вода. Имам ужасният навик до обяд да живея на кафета с мляко и да не съм изпила нито една чаша вода. Основно защото ми е безвкусна и честно казвам, когато пия вода сутрин, направо ми се повръща. Не знам защо работи така при мен, но не мога да понасям вкуса на водата сутрин. Това, което открих за себе си, е, че водата с лимон е моето решение. Не защото тя магически ще стопи мазнините ви, не си мислете така, а просто защото при мен добавя вкус на водата и така успявам да се хидратирам от сутринта. Начинът, по който аз се пия, отново може би е грешен, но работи за мен и това е студена чаша вода с изтискан половин лимон в него. Сега, мъжът ми като ме види да го пия това, лошо му става, но на мен ми е вкусно. Интересното е, че след като изпия първата си чаша вода с лимон, след това някак си съм по-жадна от обикновено и продължавам да пия повече вода през целия ден. Вече, нали, нормална вода без лимона в нея. Отделям ви това само като идея, защото водата с лимон не е за всеки и не всеки ще я хареса. Но важната част от този навик е колкото се може по-рано сутринта да се хидратирате. Стигнахме до 4-тият ми лош навик. Те най-вероятно са повече, но днес ще говорим за тези 4, път в бъдеще мога да направя и още едно видео за нещата, които съм забелязала, че правя грешно. 4-тият ми лош навик ще го наречем капанът на сладкото. Аз като цяло не съм от хората, които имат нужда да ядат сладко всеки ден или след всяко хранене, но захарта е като наркотиците. Започнете ли веднъж, после трудно се спира. Пример от моя собствен живот е как мога да изкарам 1 месец без да ям захарни изделия. И ако направя грешката да реша да хапна нещо сладко след вечеря, после изкарвам 1 седмица, в която всяка вечер след вечеря
търся нещо сладко за ядене. И след това, разбира се, трябва да се накарам на сила отново да не ям сладко. На времето пих кафето си с 3 лъжици захар и по това време мислех, че изобщо не мога да го пия с по-малко. Моите приятели даже се шегуваха с мен, като ме питаха дали не искам просто да си сипа кафето в захарницата. По някое време реших, че трябва да спра с толкова много захар в кафето си и започнах лека по лека да я намалям. Първо с 2 лъжици, после с 1 лъжица и сега пия с едно малко купче кафява захар кафето си. Може би е добре да спра за напълно захарта в кафето си, но за сега и това е постижение. В принцип най-добрият съвет, който мога да ви дам е да спрете сладкото от раз. Но ви разказах тази история, защото аз не съм от хората, които могат да го направят по този начин. За мен решението беше да намаля сладко. Ако примерно кажем, че търсите нещо сладичко всяка вечер след вечеря, опитайте се 2-3 вечери от седмицата да замените с плодове вместо с сладко. Впоследствие, когато това вече ви стане навик, може да се опитате да замените и цялата седмица с плодове, а още по-натам може да се опитате и да не го правите всяка вечер. Това са 4 грешни навика, които се опитвам да поправя. И не просто да ги сменя за месец или 2, а да ги наложа като новият ми начин на живот. Защото съм сигурна, че и вие като мен сте гледали, слушали, чели много за отслабването, но знанието и прилагането му са 2 различни неща. Ако имате други идеи за подобни малки навици, които трябва да бъдат променени, може да ги споделите в коментарите. Тук искам да направя едно включване за тези от вас, които са гледали канала преди това и знаете за 30-дневното ми предизвикателство за отслабване и стартирането на 3-месечното ми предизвикателство за отслабване, което така и си остана, то стартира и спря точно там. Мисля, че го бях стартирала някъде по средата на лятото, но лятото беше доста натоварено и не успях да го изпълня. За сметка на това успях да си върна килограмите. Интересното беше, че го направих за същото време, за което съм ги свалила. В общи линии месец и половина свалих килограми 700, месец и половина не правих нищо и качих килограми 700. Така че явно не надебеляваме за една вечера, горе-долу за същото време. Но когато времето е прекарано в това да следите какво ядете и тренирате, изглежда доста по-бавно от това, когато просто си живеете живота и се будите един ден и сте дебели отново. След което искам да вмъкна, че от септември до края на октомври отново правех неща за да отслабна. Ходех, тренирах, ядях горе-долу, но нямах никакво време да снимам това във видео. Тук е моментът да ви попитам, искате ли отново да започна видеята си с какво ям и как тренирам и какви са резултатите за всяка една седмица. Ако това ви е интересно, пишете в коментари, защото докато го правех с вас, се получаваше по-лесно.